Meie damer og herren, meie elever gæste, nes 30 mart, en prекрасен, prекрасен пролетен ден. Отново сме тук на Куджата, правим тук различни обходи, да видим как е положението, ще има ли, после чисти няма ли, но най-вероятно ще има. Така, днес видеото е от района на Ортакая. Минал съм нарочно по маршрута, където е чешмата с двата чучура. Да се види хубаво тук. Така, почти не остана време до състезанието. Има няма 28-29 дена. Дано да се задържи така, да може да потренират хубаво хората. Защото се очаква май и хубаво топло време, което допълнително ще озори състезателите ни. Гледайте коста, как хубаво се вижда ортата. Тук по козите пътеки. Много интересно. За жалост вече много се е разлистило. Но така е на пролет. Така, много поздрави предавам на бай Мичо. Моят, така да кажа, единствен зрител на видеята. Надявам се скоро време да го видя тук по пътеките и да си разказваме хубави истории. Страхотно време днеска, направо красота. Много хора видях. Даже някакви ремонтни дейности там се случват около чешмата, което е добре. След един месец всичко ще е наред. Така, ох, тук е станало мама си Джейс. Така, видите коста Ортакая на хоризонт. А сега, за тези, които си лягат рано, за да не остаряват рано, лека нощ!